Здравейте! Аз съм Петко от най-добрите оферти и в това видео ще ви покажа един страхотен начин да режете на тънки филийки за тиквички по-гръцки. Останете с нас! За целта ще използваме, разбира се, белачка титан. Интересното при титан е, освен че бели, е това, че може и да реже на тънки филийки. Вижте това! Просто прекарайте титан по дължината на тиквичката и всеки път имате еднакво тънък, перфектен резен филийка. Тиквичка, която може да изпържете и да направите както намерите за добре. Това според нас е един перфектен начин да си направите тънки лентички за тиквички погръцки. За повече информация за това какво ще може да направи белачка титан за вас, посетете страницата в описанието. Благодаря ви за вниманието и желая страхотен ден!